Извинете, че провалих плановете ви. Подкрепе! Патрик, стани! Открихме летгонището на Рустамен! Искам пак! Момчета! Искам пак! Ще споделите ли с нас какво правите тук? Искаме да гледаме телевизия! Жалко, че ще ви разочаровам, но трябва да отидете другаде. Бурята прекъсна електричеството. Сега как ще разберем какво е било началото им? Успокой се, Патрик! Русалмен и Молоткобой стоят точно пред нас. Да, Самите те ще ни разкажат за началото си. О, уме си също като професор! Русалмен, Молоткобой, как започна героичната ви история? Искаш да се върна в самото начало, а? Началото беше само една тъмнина. После изведнъж събитие, наречено големият блясък, създаде моретата и после началото на света Русалка победа. Искат да знаят как сме започнали да се борим през такова. Всичко започна, когато бях млад, красив и мускулен мъж. Нехати, внезапно забелязах, че рамята ми е спряла. Какви ги говориш, Русалмен? Трябва да разкажеш за това как станахме супергерои. Вярно. Да, бях млад, красив, мускулен мъж. Събирах слънчеви лъчи на плажа, когато изведнъж ми се доспа. Една вълна връхлетя върху мен и ме дръпна навътре в океана. Внезапно осъзнах, че съм наречен в огромен водовъртеж. Кислородът ми бързо свършваше. Но преди да се ударя, бях спасен от мор и сирени. Те ме отнесоха на морското дъно и ми дадоха вълшебна морска жезда, с която може и да дишам под водата. Събуди се, стар глупако! Довърши историята! Да, какво стана в Молоткобой? Да, как се запознахте? О, съжалявам, момчета. Човек аз в океана е единственият човек, който може да диша под вода. Уви, такъв живот е много самотен. Нямаше хора, с които да разберем. Какво можех да направим? Отговорът дойде сам. Молоткобой! Забрави да почистиш рапарите и отдолу! Слушам се! Момче в беда. Трябва да съм бърз или ще се удари. Не се бой, младежо! Аз ще те спася! Използвах новите си сили, за да изпълня цялото тяло на момчето с рапари. По този начин той също щеше да може да диша под водата. После изведнъж решихме да се обединим. Как сте се съединили? Не. Причината да се съюзя с този смешник е, че трябваше да дишам под вода до края на живота си. Да. Както и да е, от този ден ние станахме Русалмен и Молоткобой, супергерои и борци с престъпността. Първа футболна банка. Извършва се престъпление. Ти, къде? Нещо ли ти се струва злодей такъв? Кой не се е сега кръвлив бандит? Благодаря ви, сър. Неподобно се своята си давам. На моя милост, Русалмен! Падна ли ми? Какво ще кажеш за турбопипалата ми, Скатмен? Ало? Какво да ти облегче? О,